това нещо ще бъде отгоре върху топа. Ще го сложим, всъщност това са точно трансфер, пак някакъв вид трансфер, който е във вид на хартия. Да, като го видите ще кажете да, много обикновена хартия. Тя е с индиго, специално индиго. При нея различното е, че се нанася на мокра боя. Тоест аз ще сложа една част от боята и отгоре ще нанесем този бит трансфер. За мен инкрустация си води. Много интересно е, на флорални мотиви. Много добре ще стоят.